И здравейте хора, днес ще пробваме тези кокотилки. Сега ще ви покажа как изглеждат. Ето е задната опаковка и предната. Те са с банани, обаче са желирани, са с захар. Сега ще ги пробваме заедно. И вие можете да се абонирате за канала Скамака, да сложите лайк и да напишете коментар. Това е по-вкусната уния. Както беше името червичета. Уния не бяха много вкусни. Те са по-много. И просто игнорирайте, че са навън. Бързах за това. Да. И забравя да кажа, че ще започвам по редица, пробвам различни вкусотики всеки ден. Събота и неделя, разбира се. Виждаме. Бай-бай!